Първа пролет, 22. Не знам дали се виждат щъркелите как тръкат миличките. А ето ги и моите хубавици. Изяли са всичко, дето им бях дал. Това е турска храна от Турция с протеини. Ето ги в какво състояние са кошерите. Виждате. Това е кошерот. Сега смятам да им сложа една рамка с мед, да я надраскам и да съм спокоен. Успех на всички колеги!